Здравей YouTube, Huge Gaming. Тук аз съм Страйкър и с мен Дарсия. и днес започваме един нов епизод. Съжалявам, стария ми канал ще обяснява в рамките на половин минута или минута. Няма да качвам повече от този канал. Съжалявам за тези хора, които се разочароват от това. Но в канала ми беше пробит и някои хора бяха проникнали вътре и ми смениха паролата и сега още не мога да използвам нищо, така че това е зле. Но казах на всичките си фенове и на всички абонирани за миналия Huge Gaming, стария, да се абонират за новия. И това ще е първото видео, което качваме вътре. Така, подобренията, които сложихме, са много повече. Значи, не само, че сменихме Expansion сменихме заради Pandaria. Значи, ако сте гледали епизод 4, може да видите, че там в дънжена нямаше бос. Разпитах доста хора и те също ми казаха, че босове няма и дънжените са бъгнати, така че не виждам смисъл да снимаме там, като няма дънжен босове. Другото, което искам да кажа е, че започваме с този нов канал, с ново интро, което видяхте, с нови по-хубави графики, с малко по-малък лаг и гласа ми се вижда много по-хубаво заради хубавото оборудване, което закупихме. И така, набързо започваме с Create New Charter. Избирате между Алианса и Хордата. От Алианса са човеците, джуджетата, това е женската и мъжката версия. Нощните елфи, това е мъжката, това е женската версия. Гномите, това е мъжката и това е женската версия. Дренеите, които дойдоха в Burning Crusade, доста големи. Лоргените, които дойдоха в Катаклизъм. Всъщност може да сменяш от човечка в върколашка форма, това е много готино. От хордата може да избирате между орк, немъртъв, undead, таурен, който е като крава, трол, мъжки и женски. Един от най-любимите е трола на почти всички хора, които играят хорд. Той ми е доста любим. Blood Elf, той доста изглежда като Night Elf, освен в ръцете и в цвят на кожата. И в самата физика по-различен е. Female и male. И след това в Катаклизъм дойде гоблина, това е мъжката и женската версия на гоблина. И така, ние ще цъкаме на хорд този път, защото минали път цъкахме Алианс. И така, ще не искам да си припомня за тези стари мрачни дни. Вчера. Няма значение. Добре, мисля, че ще направя един орк. Но какъв орк да е? Ще правя warrior. Доста добре ще направя някакъв warrior. Така ми хареса доста някакъв зелен. Сега тук всякакви прически има откачени, май ще се спра на конска опашчица. Искам да направя малко по-различно нещо. Мисля, че така... Не. Да, това е конската опашчица, не обърка се. Така ще се кръстя Angry Burst. Добре, мисля, че така е добре. И така, съжалявам, че не оставям доста на Дарсен да говори, но той сам се е избрал да не говори. Не, че аз го притискам да не говори, нали? Да. Така. Влизаме в света и с малко ще обясня новия график на Huge Gaming за качване на клипчета. Само да мине този cutscene, всяка различна раса има различен cutscene. И така. С малко ще започнем този cutscene, който говоря. Ето. The great cataclysm has shattered more than just the world. War Chief Thrall, arguably the most powerful living shaman, has left his people behind so that he might stop the cataclysm at its source. Yet, in his absence, the orc champion Garrosh Hellscream has become the Horde's new war chief. Though popular amongst the orcs for his victories against the Lich King, Garrosh's reckless leadership Съжалявам за графиката, просто не съм е качил, забравих да я кача. Гадно, нали? Почти нищо не се вижда.
Garrosh seeks to take whatever his people need to survive. Така, ние играем на сървъра на Exodus, това забравя да го кажа, International Exodus, в WoW Май го казах в началото на клипчето, обаче съм забравил. И ще ви кажа защо. И така. Ние сме тук. Така, това не е го ще. Няма значение, махна се. И така, ние ще играем на този сървър. Опа, извиняй. Дай пак. Добре. Ние ще играем на този сървър по простата причина, че се вдига бързо и искаме да си правим повече кефа, отколкото да по-бавно и трудно да развиваме. Така че ще се опитаме да направим това, колкото само е по-готино. И ще си правим фъна, нали? Да. Естествено. Това е най-важното. Да. Само не трябва да говориш малко повече. Така, тук първото е страйк. Чай, сега ще се пусна батъл. Това е батъл. Така, получаваме първия квест от Кал тук. Стига, бе. Така. Your place in the world. Speak with Gornik. Кин сега трябва да отидем Горник. Горник. Нига. Горник. Гуйник. Гуйник. Чекай малко. Абе, ясно че. О, ето е. Много си красив. Както винаги. Плешив с огромни зъби. Израт. Така. Израт. Ай, я видим. Бай. Ела, виж. О, Мощно е. виж моите мощни ръце. Забавно. Окей. Бе, отиваме така като badass. Аре, ти ми не от друга страна. Като badass. Йоу, съп гоник. И така. Your place in the world. Cutting teeth. Ако биш cutting teeth? Нищо от сорта не... Да убиваме прасета биш. Не, къртин на зъби. Не. Cutting teeth. Режене на зъби, да. Бау. О, вижиш само. Бау. Аре. Ще му скачам отгоре на този. Аре. Виж само аз как болвам. Еми как си, но елегантен. Така. Мощни ръци. Кой ти ли е? Да. Спък. Гледай кашкавалите. И така. Вие знаете, ако сте гледали старите ни клипове, но гледам, че имаме точно 50 абоната. Какво грозно парси. Гледам, че имаме точно 50 абоната и се сещам, че преди всички, значи това означава, че почти всички абонати са се абонирали за канала ни. Освен там двама-трима, може би. Няма значение, не им се сърдя. Може пък да не им харесало или просто да не са видели линка и да не са гледали клипа. Но сега ще качим този нов клип и в него дано се присъединят някои ваши приятели. Не забравяйте не само да се абонирате, но и да кажете на много ваши приятели, защото това много ще означава за нас. Все пак ще вдигаме много повече абонати. Това наистина много ще означава за нас. Също така исках да говоря за програмата ни. Ставаше въпрос за тази програма. Значи ще качваме по 9 видеота на седмица. Очаквате на ден, нали? На седмица. Значи 5 видеота на WoW, всеки делник ще има. Сутринта ще се качват видеота на WoW. А пък ще има още едно специално видео в събота и един задължителен влог в неделя. Сигурно много хора сега се кефят, като го казвам. След това, значи в още 2 видеота ще имаме в срядата и четвъртъка. Те ще са върху една игра, която ще правим, нали, втори MMO геймплей. Не се знае коя ще е тя, но ще видим. И така. Сега свършихме квеста Cutting Teeth. Слагам си
Сега Simple Fragment. Взимам квеста, дето ме води при Warrior Trainer. Просто съм моля на Бога този да не е бъгнат. О, да. И тук трябва да си учим скиловете, защото в Мица Пандара не трябваше обаче. Чакай сега, трябва да съм Keybindер. Трябва да съм Pro Keybindер. Keybindер. Иначе атак не ми това... Така, добре. Ха! Дъмито тръгна към тебе, бе! Бе, Ти видя ли го? да. Обаче идем Escape да ме атакува също. Убих. Как няма? Те, направих чарджа, човек. Кой искаш още? Убий го, чума! Вегей се. Спри, не го бие. Сега ще ме преследвам. Сега е. Това ми е новото миньонче, знаете. Така. Сега слагам. Оф, не мога, защото съм в комбат. Ми мъртъв си. Добре. Връща се на място си. Нещо мисля. Не удрай. Така. Не удрай ден дойде да убий всички. Горник. Пак ли че е? Изот. Горник. То е по-грозен от мене, човек. Не стои в меню. Invaders of our home. Да. Сега тук ще защитаваме нашата земя. Много е интересно, но тук има хюман. Не знам защо са ги сложили. Явно са дошли тук на инвазия. Те са инвейдъри. Да вземаме малко събиране на Cactus Apple. Интересно, не знаех, че както се има ябълки, обаче явно има. Нали? Лъджик. Чекай, кой даваше квест с... задържи ми, давай. Lady Pim. Тук ще вършим глупости. Бам, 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 бам. Аре, би го, той убий го. Че аз съм warrior, нямам скил, бе. Нямам скил. Добре. Сега, ти ли е? Human Mercy, латка е. Успира се. Аре. Би го е, така. Да се питам на какво ще направиш спека. Биде я знам, сега вдигаме много бързо, сигурно на втори епизод, още на втори епизод. Вой, този го убих, човек. Колко удари? Не знам. Просто го убих с Виктор Руш. Само отидах и Виктор Руш. Сигурно още на втори епизод ще питам какъв спек да се направя. След като вдигаме толкова много. Се вдигаме толкова бързо. Един път дигнах вече на 5 лева. Тук се вдига бързо, аз затова исках тук да играем. И стига ли сега, за кого уби, бе? И пак ще играем двамата. Ви. Ти кой лева си? 5. Сам 6, не. Аз съм първи. Ще съм първи. Не, спри! Ей ти как да сприш сега, не? Мръсник. Бам! Я да видя аз какво правя. Луд. Какво ли може да правиш? Не, то снима такова, бе. Като рудвам, виж какво правя. Седна изпращам някаква птичка в небето. Лети. What the fuck, бе? Всички показват средни пръсти, освен тебе. Аз нямам среден. Да. Аз имам 3 пръста. Да, значи вторият ти е среден. Показалица. Да. Показалица ми е средния пръст. Не имаш това пръста. 3D. Бах ти нещастието. Гоник. Съпил. Най-накрая. Между другото, когато бяхме с Рога, бяхме с Ледър, обаче тук сме с fucking mail, man. Fucking mail. We're a bunch of cool guys. Yeah.
Окей, String Scorpion, вземем го и това. Ами, мисля, че този епизод мога да свърши тук. Съжалявам, че беше толкова малък. Надявам се обаче пак да ви е харесал. Не забравяйте да сложите лайк. Със сигурност ще има много епизоди тази седмица. 9 клипове на седмица, казах ви. Абонирайте се за този канал, струва си.